Вече много. Към момента ситуацията и вие виждате, абсолютно пожара е потушен, има някакво пропушване на някои места, това се дължи на по-едрата растителност, има и траверси, които са до линията и те пушат, не могат да се доизгасят, но имаме екипи на място, дежурят, няма опасност нито за населението, нито да се разпространи пожара повече. Кое беше най-трудно в гасението на пожара? Пожара, първо разузнаването на пожара беше най-трудно, защото трябваше да си поставим приоритети. Първият приоритет е най-важен, е спасяването на живота и здравето на хората. Знаете, в близост има дом за възрастни хора Приста. Оттам нататък приоритети са обекти, които биха позволили, ако те се запалят, да допринесат до разгарянето на пожара. Има няколко сервиза на територията, на която е пожара. Има бензиностанция, нищо, че не е действащо, но тя е един вид опасност. Не позволихме това да се случи. Също така и третия приоритет ни беше вилната зона и кварталите до Лапите и Средна Кула. След като това, този риск изчезна, силите и средствата се придвижиха към ската, който виждате зад мене, за да може да обединим сили, да може да пресечем разпространението на пожара. Слава Богу, успяхме точно преди да се стъмни. Днес какви дейности и мероприятия се предвиждат? Днеска мероприятия продължава да се обходи терена, да се види местата, да се оцени с държавно ловно стопанство Дунав, която територия тя стопанисва горския фонд и заедно да установим какви са загубите на гори, широколисна и иглолисна. Мога да кажа, че сравнително спокойно мина нощта, независимо от че не очаквахме толкова спокойно да мине, наистина пожарната си свърши работата. При този голям фронт на огъня успяха бързо да направят и тези проходи, които по 10 просеки, които трябваше да се приправят. Имаше и просеки от преди направени, разбира се, но в крайна сметка успяха да локализират този голям пожар. И в края на края, що се нарага тук там е някои малки огнища на от както друго са оставали. И смятам, че днеска ще бъде окончателно решен въпроса с големия пожар в Русе, който наистина от дълги години не е имал такъв. Имаш ли притеснение сред хората? На мен, знаете ли, кое ми направи най-грозно впечатление? С нощи към 10 без 15, пред читалището в квартала, деца, ще ги нарека деца, но те бяха на тинейджерска възраст, не са съвсем деца, около 10-на пуснат балони с запалените за китайските, които. И не се стърпях, отидох, направихме повече от 100 забележка, сигурно са се разсърдили, но точно в този момент, след този пожар, който цял ден се чуем как да го гасим, много грозно изглеждаше това нещо. Но интересно, никой не им правеше забележка, това е. Иначе хората спокойно ли бяха? Не, имаше и хора, които бяха неспокойни, защото горе в старата кула беше стигнал пламъка до оградите им, включено и поражение на някои от оградите, разбира се. Но в 10-10 и половина вече всичко беше спокойно. Минахме окончателно до 12 часа. Нямаше повече нужда от напрежение. Всъщност какво е изгоряло, какво има на този хълм около него? Тук имаше Бурова гора, която част от нея, вижте как е, беше паднала от преди. Аз винаги съм се чудил, защо тези дървета, които са паднали, стоят от преди 4-5 години и не се разладоха на хората. После да се оползотворят, сега вече за нищо не стават, за голямо съжаление. Мисля, че тук трябва да се направи едно залесяване. Много отдавна съм си го мислил. И смятам, че следващия мандат би било редно, който е да се хвани с това нещо, защото така е грозно и никога не е било толкова в такъв вид.
Най-притеснителното беше вчера действително за дом Приста, но жанекарите веднага дадоха всичко от себе си и бързо се установи, че няма да има разрастване на пожара в нея насока, но другото, което е притеснително за мен, това говорихме и с ръководителя на пожарна безопасност, това е поредна година. И за мен трябва вече въпроса да го пренесем към ръководството на Национална компания Железопътна инфраструктура, как се почиства сервитута през зоната на град Русе и нейните квартали Средна Кула и Долапите, при положение, че всяка година тези хора поставят живота си в риск, вчера да влязат отново в гората, да пресекат пожара. За мен не е нормално това нещо да се развива. И лично аз ще насоча усилията си от днес нататъка в това да се направи преценка и ще помоля пожарна безопасност тази насока да кажат тяхното професионално мнение. Сервитутната зона почистена ли е, при положение, че всяка година в юли-август ние имаме пожар тук на завоя от изкрития на влак. Ако сервитута е почистен, няма да се налагат ресурса, този публичен ресурс и да се поставят хората в риск, както всяка година нас не се случва. Да кажем за участието на доброволците, доброволното формирование, то свърши много работа. Доброволното формирование се явиха хората, които са свободни и които са преминали обучение за пожарна безопасност, защото има различни групи доброволци. Реално те изпълняваха задачите, бяха предадени в изпълнение задачи, поставени от ръководството на пожарна безопасност защита населението и с раници с вода, локализираните огнища ги потушаваха и пазиха и дом Приста в южната част на оградата, да не са разрасни пожара натам.